хубаво в Хасково в събота в 18 часа. По традиция даваме думата на треньора на черно-белите Неделчо Матушев. Ще каже дали има проблеми в състава, готов ли е отбора за този матч и след това и вие ще задавате въпроси към него. Господин Матушев, заповядайте. Добър ден на всички присъстващи. Нищо по-специално не се готвим за отбора на Хасково. В отбора всичко е нормално, спокойно. Единственият, който така ще отсъства в нашия отбор, това е Богомил Дяков, който още да се лекува, има разтежение. Други всички са на линия. Както всички знаете, имаме много попълнение. Мартин Камбуров, който с време така е показал своите качества, своя голмайсторски нюх. Човек, който ще помогне много на Локомотив в този труден момент. Ние само може да го приветстваме за решението му и смятам, че всички локомотивци, които обичат Локомотив и които работят за името на Локомотив, така са щастливи от завръщането на Мартин Камбуров. Благодаря ви. Колеги, заповядайте. Дария Кратко. Господин Матушев, споменахте Мартин Камбуров. Какво е функционалното му състояние? Готов ли е за матч с Хасково да играе? Аз не виждам проблеми с Мартин Камбуров. Той от началото на подготвителния период с Цесика тренираме всичко. Мисля, че е готов. Други въпроси? Да очакваме ли други приятни изненади? Работим по този въпрос. Аз и от началото ви казах, че при нас селекцията ще продължи в хода на шампионата. Надяваме се още така да има приятни изненади. Ако не успеем сега, здрави живот, зимата наистина ще има така приятни изненади. Други въпроси, колеги? Познавате ли отбора на Хасково? Да, каквото е нужно, сме го разузнали. Гледали сме видеозаписи. Един много така подреден отбор. Отбор, който играе така с ентусиазъм, от своя публика. Всички знаем как победи Лудогорец, така че е един сериозен противник. И смятам да се получи един хубав двубой, от който ние да бъдем печеливши. Срещу Лудогорец играха пред своя публика, срещу Локомотив пак ще е така. Не очаквате ли повече и фенове на Локомотив да имат? Естествено, подкрепата. Колкото е Хасково. Други въпроси, колеги? Представяте се добре в първите два матча, както се казва, апетит идва с яденето. Каква е целта поставена от ръководството и вашата лична амбиция? Аз малко не съм съгласен с вас, че се представяхме така добре. Поради проста причина, защото игрово има какво да наваксваме и какво да желаем от отбора. Единственото в тези два матча е духа, който имат момчетата, себераздаването, което показаха и желанието за непримиримост. И резултатите, които се получиха, аз мисля, че и в двата матча може да се поздравим и с победа. Но тази физическа подготовка и това малко време, което работим заедно, така се оказа своето влияние за крайния резултат. Амбициите на всеки треньор, както така и на мене, са всеки мач да продължаваме, Локомотив да се развива и да радва своите привършеници. На този етап ние не можем да говорим за цели, на този етап ние следваме нашата политика, нашата визия да изградим Локомотив такъв, какъвто всички искат да го виждат. Постоянно да побеждава, да играе атакуващ футбол и да бъде непримирим. Сега ще премине, ще имате ли лагер в Хасково или тук в Пловдив, както преди мача с Левски, как ще процедирате това? Както с мача с Левски ще процедираме, така и с мача с Хасково. Ще бъдем на домашна обстановка, ще се гледаме да е на мача. Изчерпахме ли въпроси? Други? Не, благодаря ви.